Имам удоволствието да посрещна в Америка двама най-нови емигранти. Калин Врачански и Асен Блатечки. Здравейте! Здрасти! Здрасти! Дай адреса. Пред вас стои голямо предизвикателство. Да изиграете нас пред нас. Вие готови ли сте за това? Има нещо такова. Много хубаво оформи това като определение. Готови сме, да. Готови сме. Аз мисля, че малко е нахално, но така да мисля, че ще се получи много добре. Мисля, че на вас ще ви хареса много. Добре, кажи ми за твоята роля в това обстановка. Аз мисля, че моята роля е на типичния емигрант от преди 20 години, да речем. Защото тук има една власт, на всички кажете еднакви интерпрет пред нея, отхода на тази власт тук. Защото през тази власт тук, ние с тебе сме равни, ясно ли ти? От тези мигранти от началото на демокрация, когато вече беше възможно да бягат всички. Страшен селянин. В лошия смисъл. Да, аз нямам преди селянин от това къде живее, просто селянин по душа. И съответно неговия абсолютен антипод, върховният интелектуалец, който е също толкова неприятен, колкото и селянина в ролята на Калин. И тук има една разлика, че този, който той го определя като такъв, всъщност успява някакси да се приобщи, докато другия не. Колкото... Не ги разказваш тия неща. Не ги разказвам. Не да се поговорите. За какво може да говорим ние с теб двамата? Не за каквото идея. Ако щеш, дори и за мухите. За това как е у нас, как е тук, как е било. Добре, окей. Кажете ми как ви въобще идеята да играете емигранти? На мен ми хрумна тази идея, защото първо много харесвам пиесата, второ сметнах, че... хората, които се занимават с изкуство, би трябвало да имат някакви предизвикателства, не просто да обслужват желанията и настроенията на публиката. И точно поради тази причина реших точно с този текст да дойдем. Не с някаква смешка, с която със сигурност всички много ще се радват. Ами с нещо сериозно и вълнуващо. Не смятам, че хората ще се развълнуват от точно този текст. И ще се забавляват не по-малко. Бе. Също така, да. Сигурна съм това. Добре, казвате различни образи. Един населен и един интелектуалеца. Да ви кажа, в Америка има наистина, не може да кажем да обединим всички емигранти, българи емигранти под едно общо. Но трябва да ви кажа, че голяма част от тези избягали по икономически причини избират тежки професии, като пример тираджия. Вие някога или ли сте в тир? Аз съм се возил как? Аз съм и карал тир. Карал си тир? На снимки. На снимки? Добре, окей. Играл съм такъв човек. Но да, аз дори познавам хора, тежки интелектуалци, които започнаха с каране на тир точно в Чикаго, в този град. Мой приятел, колега, за малко да ми бъде учител, аз просто избрах да отида в другия клас. Един от най-талантливите български режисьори, театрални, дълги години караше тир. Сега не знам какво прави вече, защото му загубих следите. Но... Да, не е лесна съдбата на емигранта. Вие някога мислили ли сте да станете емигранти? Има ли шанс? Аз съм си мислил много. Като малък много исках да емигрирам и точно когато щях да го направя, те разрешиха всичко. Но ме приеха в надпис и така. И път ми тръгна на другаде. Разрешиха всичко, смисъл, разрешиха, ти искаше да станеш? Смисъл, разрешиха да мога да пътувам, дойде демокрацията. Аз завърших училище, нашата. Аз завърших училище 89-та година, точно когато паднаха всички забрани. А ти, Калина? Място, аз съм бил сигурно втори клас. Общо взето, толкова си бил, да. Еми, да. Ясни какво не трябва да ти кажа. Или трети по-скоро съм бил. Не, втори си бил по-скоро. Не, аз съм тръгнал на 6, така че... Но... Това при мен да отида да живея на друго място, се прокрада ми се оттам, може би, по време на... когато бягах в академията и тези студентските бригади, летните, мислихме да пътуваме с някои наши приятели насам, да видим какво е най-малкото. Защото, нали, то горе-долу много хора по този начин тръгват и в един момент решават да останат. Но някакси тогава не се и получи. Завъртяха се някакви други работи в България, някакви проекти, в които се включихме. И веднага след като завърших, трябваше в казарма. Изкарах това нещо и се впуснах в театъра. И от едно, второ, трето и то се завъртя машината и до сега не спира и се радвам за което.
И върви добре, за двама ви, добре. Да бе, ма Нью-Йорк не е много приятен град, да ти кажа, за живеене. За живеене? И мен много, много артисти, много българи, които живеят в Нью-Йорк също така. Мисля, че в Чикаго сте доста повече. Доста повече, да. Но да, искам да кажа, тук са така концентрирани, специално в тези артистични среди. И е благоприятно е такъв център някакъв. Занимава, точно така. Добре, и двамата сте идвали преди в Америка. Кажете ми, какви са вашите впечатления от българите тук? Аз да ти кажа, не съм се срещал с много българи, когато идвах. Така че не мога да кажа впечатление за някои хора. Аз се срещнах с много българи, като бях тук миналия път, защото бях покрай Оскарите с филма Съдилището и правихме прожекции на доста места от другата страна. Около LA. И какви да са ми впечатленията? Българите са абсолютно същи, като в България, едно към едно. Представител на извадка на абсолютно всички видове българи. Ако си една малка. Абсолютно една малка българика си има тук, да, и явно навсякъде. Може би е с всяка една нация. Разбира се. Това, което ми прави впечатление обаче, за разлика от другите нации, че имам чувство, че българите тук, в Америка, особено в LA, никак не са общност, по никакъв начин. Не знам дали е за добре или за зле, но те не се познават. Те не се познават. Някой знае, че някъде има някакви българи, или някой познава другия. Те са, тук са пет човека, които са само те, не се срещат с никой друг. На друго място има още пет, които не се срещат с никой друг. И така. Това, а пък всички останали се подкрепят много националности. Това е така. Добре, като говорим за вас двамата, няма как да не споменем. Интерес към вас е като към секс символи. Що ли очаквате такава реакция? Добре, хубаво. Каква ви е впечатление? Различна ли е българката тук? Ти каза, че не си се срещал. А сега кажи ми, различна ли е българката тук? Различно ли гледа на теб? Или фенките са същите от двете страни на океана? Да не знам, аз тук се срещнах предимно с приятели миналия път. Другите хора, които идваха на прожекции, са абсолютно същи като в България, пак ти казвам. Не виждам някаква разлика. Тук като че ли хората са малко по-спокойни, имам чувство. Личи им, че по-лесно живеят. Така е устроена държавата, че им помага да живеят по-лесно, да не мислят за някакви елементарни неща. Но иначе са абсолютно същи. Имате ли много луди фенки? Луди? Луди. Да. Случва се. Да. Кой е така най-големият? Има си един случай, който казва, че някакси той е прехвърляне от него към мен. Имаше един случай. Ти му ги пращаш така? Не. Това ще е да обясни какво си е предвид. Там при една-две години в театър, в който играх вечерта след представянето, ми дават едно писмо и вътре аз почвам да чета някакви неща, които на пръв поглед започват да са нормални, обаче в един момент темата се развива до едни такива неща, които вече ние сме един за друг и цветя и рози, и три деца, и куче, и аз му споделям, той вика, как си казва тази? Мика, пише еди какво си. Ага, ясно, тази преди еди колко си време, на мен ми ги беше пращала тия неща. Значи сега комбинацията е опасна, защото не сме сте двамата. Опасна е, защото сме две поколения, държим я много опасно. Да, вие държите всички фронтове. Държите всички фронтове, така че ще видим какво ще стане на това турне. Нещо много интересно казано скоро в интервю, че за хубаво българско кино трябват не само пари, а и добри истории. Разбира се. Очаквате ли да намерите добри истории тук на това турне? Ми, надявам се. Надявам се много. Ние сме много дълго. Толкова много съдби. Няма как да няма. Поне пет, които си заслужават да бъдат описани, екранизирани. Да, има много истории, има много автори, които вече започнаха да пишат книги и да поставят пиеси тук. Така че искрено се надявам. Има за да съм играл в една така. Да, добре, да срещнете такива обикновени хора и от тях да вземете много материал за такива интересни истории. Да поговорим малко за бензин. Проект, който ти чакаш да завършиш от 10 години. Само мога да си представя колко се ентусиазирам. Горе долу толкова ще стана, да. Ами той е завършен вече. Той трябва сега последни неща се правят по него. И на 16 май тръгва е премиерата във Варна, на 18 в София и от 19 метра по всички кина български едновременно. Това е първият ти дебют като режисьор. В киното, да. Коя е най-голямата, с кое най-много се гордееш от този филм? Големите майстори в киното казват, че ако успеят да постигнат 60% от това, което си представили, преди да започнат снимки, значи филмът е успешен. Аз смятам, че съм постигнал
80% поне от това, което съм си представил, така че съм много горд и щастлив от този факт. За себе си говоря. А ще се гордея, ако филма има зрителски интерес. Ако се случи така, че да няма билети за някоя прожекция и такива неща, тогава ще се гордея. Добре, сега да питам Калин, защото той не е режисьор, той е само актьор във филма, но кажи ми, сравнявате с Бързи и яростни. Кажи ми, не какво е общото. Ясно, бързи коли, красиви жени. А какво го различава? Какво го различава? Какво е това нещо? Смея да кажа, че е една много по-задълбочена история, която отива не само на да се отразява на това как се движат колите, какви са колите, какъв е екшена, разказва една много хубава, вълнуваща история. И смятам, че това, което много ще го отличава, и затова филма е съвсем различен от този, който ти спомена. Да, да си поговорим малко за българската общност отново. Тук, знаете, има една инициатива да се построи всъщност за първи път българско училище, и то не само българско, най-голямото българско училище извън граници, да си има собствена сграда. Какво мислите за това? Българите да се обединим около такава кауза, където ще могат артисти не само да играят, да учат деца, да учат артисти да играят, да се представят пиеси, да има културен такъв център. Преди всичко да учат е на първо място, пък другото може би ще дойде като бонус. Това е много хубаво според мен. То, може би, макар и хората, които живеят тук, може би, сега не казвам, някой може да си избрали този път, да не забравят корените си, да има една история, която да се предава в поколението. Това ще бъде страхотно. Аз имам най-хубавото нещо, от което ми се случи миналия път, когато бях в щатите в LA. Се запознах с Тед Кочев. Това е създателят на Рамбо. Той е сценарист и режисьор на Първа кръв. И още много неща. Носител на Кан, номинации за Оскар. Този човек е роден в Торонто. Бил е три пъти в България за по една седмица, 10 дни и 3 дни. Когато се запознах с него, той беше на 82 мисли или 3 години. Говореше перфектен български. През цялото време ми разказваше за неговите родители, за народни танци, за историята на неговия род, на историята на майка му, историята на баща му. И аз го питах, добре, ти как така? Никой не си живял в България, роден си в Канада, живееш цял живот в Щатите, американски режисьор. Откъде къде говориш толкова добър български език? И той ми каза, лудата ми майка 50 години не пожела да каже една дума на английски. Вкъщи се говореше само на български и всяка събота и неделя ме пращаше на българско училище, да мога да се науча да чета и да пиша на кирилица. От тогава. Значи това е било, аз не мога да сметна, това сигурно е било... Той вече на 84. Знаете, много български родители в момента правят същото. Те децата им ходят на училище от понеделник до петък в американско училище и в събота в 6 часа сутринта цялото семейство става, за да могат те да научат български. Да. И тези хора са изключително зажадени за това да заведат децата си някъде, където те могат да слушат пиеса на български или концерт. Това за тях е от голямо значение. Аз съм сигурен, че ще усетите ентусиазма. Но това не трябва, виж, който няма минало, няма бъдеще. Това не е, това са го казали мъдри хора. Така че хората трябва да пазят българското си, особено когато са извън България. Добре. Вие се срещнахте на снимачната площадка на Стъклен дом. Искам да ви разкажа една история. Аз тогава бях, когато излезна сериал в Нью Джерси. И българите там традиционно се събират заедно. Това беше единствения път, който аз видях на епизоди от Стъклен дом. Българи да се съберат на ядене и пиене, наоколо тях. И да мълчат, и да гледат филма. Добре работата. Да, много добре. А планирате ли скоро отново да видим сериал? За сега не. Аз лично не. Ами не знам, има някакви преговори, но не знаеш, че в България на този етап нещата са много трудно осъществими, поради много причини, но може нещо скоро да се получи. Може нещо скоро. Да не кажа в това процент. Ти искаш да го оставяш от вашата двойка много добре, работи много добре. Не, аз предпочитам малко с кино да се занимавам. Точно сега да питам тривиалния въпрос. Кино или театър? И двете. При всички положения. При всички положения. Театър трябва да присъства, да. Той те поддържа много. Винаги си е формата. Така, контактът ти с публиката. Еми да. Естествено. И не само, зарежда. Държите в кондиция, наистина така е. Плюс това в театър, понеже по България ситуацията така, че повече театър се прави. Много повече различни неща можеш да правиш самия ти. Покажете ми последно за емигранти, след поредни часове ще държите на сцената, да се превъплатите в нас. Отново, какво очаквате да видите в очите на емигрантите, освен смях?
Аз чакам да видя малко сълзи да ти кажа. Тъжна ли е тази история, която разказвате? Вълнуваща е. Да, по-скоро такава. Не бих казал, че е тъжна. Защо е тъжна? Това си е правило на избор на всеки човек. Не казвам, че е тъжна, но със сигурност е вълнуваща. Това също е една пиеса за... Тя нито осъжда, нито... Получава. Поощрява, нито получава. Тя просто наблюдава отстрани една такава съдба, една ситуация такава и е всъщност за топлотата, нежността, приятелството, това да прегреш някой, да му кажеш добра дума, за такива неща става просто не. Тук са ти седми и Майя после? Да, и ти. После се връщаме и точно тогава вече ще бъде премиерата на филма. Това ще бъдем взети малко там, покрай това всичко да мина окей. И малко по малко ще се подготвим за едно турне после в Европа, някъде към есента. Със същата постановка? Със същата постановка, да. Че и там има емигранти, казвам. Доста. И там има, да. Там не са емигранти вече обаче. Ние вече в Европа сме с една държава, така ще да. Не е точно емигрант. Да, много по-близко са. Тук сме много по-далеч. Много по-близко, много по-лесно. Но по-скоро тук, може би там нещата ще бъдат погледнати за едни хора, които не живеят в страната, в която са родени. А се отишат да живеят на друго място при едни други нрави. Добре, благодаря. Също.